Спинкаш ли? Ехо. Добре, спи си, аз ще го направя в леглото. Някой ми се надуш. Спирката надалече. Имам ти карта за проверка. Аз нямам пари. Ще трябва да платиш за него. Май съм ти в тежеста. Сега! Докторе, това от сърцето ли ми се чува? Не, от корема ми. Оу, май ти трябва да отидеш на доктор. Калмари по сицилиански. Мисля това да си поръчам. Аз ще си поръчам нещо по-лекичко. По какъв повод ме покани? Секунда. Добре, ще живеем тримата. Чакай. Да останем насаме. Какво е това? Булгар биотик пробиотик. Булгар биотик, пробиотик. Булгар биотик пробиотик. Да. Ти, какво ще кажеш за моето предложение? Ще си помисля.